Здравейте, приятели на Фотокафе! Днес ще си поговорим за един топ модел и по-конкретно за топ моделът на Canon, Canon NLDX. Може би някой веднага ще каже, какво толкова има да говорим за този модел, той не е чак толкова нов. Разбира се, не е чак толкова нов, но наскоро, докато снимах, открих една негова много полезна функция. Каква е тази полезна функция? Изключително интересно. Но нека малко предистория преди това. Може би сте обърнали внимание как почти всичко в светът на фотографията е направено да се работи с дясната си ръка. Ето, взимаме фотоапарата, хващаме го в дясната ръка. А лявата използваме изключително само като помощно средство или за управление с някой друг бутон. Какво се случва обаче с хората, които предпочитат да използват лявата си ръка или така наречените левичари? Ами, в случая те са малко ощетени. Може би от исторически план си спомням една екзакта, можеше да се работи с нея с лявата си ръка, т.е. зареждането, механизмът беше изнесен от лявата страна, но въпреки това спусъкът беше от дясната страна. И да се върнем на Canon 1DX. Преди няколко дни снимах едно събитие, добре познато ви, това е фотовакансия, и установих, че Canon 1DX може да се работи толкова удобно и с лявата ръка, почти както с дясната ръка. Да, като за начало, нека да кажа, изглежда малко странно в очите на другите, но в крайна сметка, нали, човек трябва да следва собственото си удобство. За какво става въпрос? Както виждате, той има два спусъка вградени. Има си стандартния спусък, когато снимате по хоризонтала, и вертикалния спусък, когато снимате портрети. В един момент, хващайки фотокамерата не с дясната ми, с лявата ръка, ето по този начин, някак си установих колко удобно тази фотокамера ляга в лявата ми ръка. Усетих абсолютно същото удобство от това, че снимам с лявата ръка, вместо да използвам дясната си ръка. Защо казвам, че е странно? Първо, защото камерата е обърната с главата надолу. И второ, защото трябва да снима с лявото око. Ето по този начин. Същото усещане, както казах, е като с дясната ръка. Контролите, управлението, всички бутони, които ги виждате тук, всички пръстите ви докосват абсолютно всички бутони по начина, по който ги докосват и когато снимате с дясната си ръка. Освен това, снимайки с лявата ръка и с лявото око, вие освобождавате своя мироглед, докато снимате, да може с дясното око да следите какво се случва около вас. Защото иначе в случая блокирате очите и не може да видите какво може да влезе евентуално в кадър. Защо го казвам това? Забелязал съм, че има колеги, които когато снимат с своята фотокамера, използват лявото си око. На въпроса им, защо използвате ляво око? Резонният отговор е, така съм свикнал, не мога да снимам с дясно око. Какво се получава? Ето, като си сложа пред лявото око фотокамерата, тя буквално закрива цялото ми лице и аз не виждам за какво става въпрос. Докато ако я сложа пред дясното око, спокойно мога с лявото око да видим какво се случва. И заради това, когато речеме да снимаме с лявото око, просто поставяме камерата пред него и дясното ни око е свободно. Какво усещането, когато се снима с лявата ръка? Изключително удобен е грипа, споменах го вече, както за дясна, така и за лява ръка. Когато направите снимка, тя се показва нормално на дисплея, но в последствие трябва снимката да обърнете на Photoshop, просто да завъртите на 180 градуса. Управлението на фотокамерата е идентично както с дясна ръка, а работата с обектива, дали ще е така ръката или така, просто е въпрос на свикване. Същата стабилност, същото удобство. Единственото, което е, че няма как да снимате портретна фотография, защото вертикалният спусък, в случая нормалният, е предвиден за снимане с дясна ръка. Това е едно от неудобството. Да,
Още една на удобство ще спомена. Това е снимането със светкавица. По принцип изпробвах и направих няколко снимки с закачена светкавицата отдолу с един малък отражател тип softbox. Снимките се получиха хубави, макар че малко сенките странно седяха, колкото и да съм ги омекотил. Но и това си намира лесно решение на въпроса. Просто с един стандартен TTL кабел прехвърляте от тук TTL-а горе, завинтвате го на гнездото за светкавицата, за статива, извинявам се, и отгоре слагате светкавицата. Та, може би някой ще попита, е добре, това мога да го направя с всяка една фотокамера, която има батери пак или е по този начин. Ами, не съм съвсем сигурен, защото пробвах по този повод точно няколко камери с батери пак, който се отделя, включително и предишният модел 1DS Mark III, не бяха толкова удобно направени, както 1DX. Просто в момента, в който се хване и нещата заспиват. Така че, ако искате следващия път да направите впечатление, опитайте да снимате с лява ръка и с ляво око. Може да предизвикате един интерес в зрителите около вас.